Не искам да ти звучи като комплимент, но ти си най-интелигентната тук в чатовете. Обаче ми направи много лошо впечатление твоята, дето викаш розичка. И си казвам, виж колко е интелигентна, колко е любезна, с любезност я държи на дистанция, използва любезността като стена, за да ни я допусне до себе си. И съм сигурен, че е така, без да ми го кажеш. И като наблюдавам чатовете и мисля, че си като бяла лястовица, нали, сред тях, но пък от друга страна, моят Бог, който много обича страдащите, те е поставил тук именно заради това ти да ги насърчаваш. Не, това не е убеждение, това не са думи, не е комплимент. Аз виждам как ги подкрепяш, как ги насърчаваш, като стане нещо, се скарат, как се намисляш. Това е много достойна позиция. Не всеки може да бъде в живота такъв. Думата инвалид на английски означава недействителен. Да, невалиден, недействителен. Нали, този документ не е действителен и действа. А те ги наричат евреите бахуа, зависими. И там при тях, те като нация са много интересни. Тях е въпрос на чест и на достоинство да помогнеш на такъв, да имаш към него уважение, да се стремиш да му бъде добре. И си викам, гледай сега, Вили се държи точно като евреин в този чат. Гледа да бъде добричка, да ги насърчава, да ги радва. И като ги гледам, виж, какви душички са те, пърха, те са искрени добрички. И гледам арбитъра, който се намисля от време на време и който дава... значи единствено грамотно пишеш, това си ти. И ще се радвам, ако и занапред продължаваш, както до сега продължаваш в чата. Линце, хубава вечер ти желая. Дано Бог на любовта ти помага да бъдеш и занапред добра. Чао, чао!